Добре дошли в поредицата «Въпроси за живота». В нея ще ви представим серия от интервюта, разглеждащи важни житейски въпроси, които зрители и слушатели като вас имат. Отговорите на тези въпроси ще търсим в свещеното писание – Библията. Там са записани вечни истини, които нашите гости ще разясняват. Надяваме се поредицата «Въпроси за живота» да спомогне за вашия духовен растеж. Здравейте и добре дошли в поредицата «Въпроси за живота», която се излъчва благодарение на служение Христос за света и Студио 865. Аз съм Габриела Николова. В тази поредица ще разглеждаме важни житейски теми като самота, скръб, депресия, надежда, семейство, смърт, а така също и смисълът на живота. Отговор на тези въпроси ще търсим в свещеното писание Библията. Казвам добре дошъл на нашия гост, пастор Теодор Опренов, главен пастор на Първа баптистка църква в София, богослов и магистър по историческо богословие. Здравейте на вас и на вашите зрители и слушатели. Радвам се да бъда с вас. В днешния епизод на поредицата ни ще говорим за това как да се справим с скръбта и болката при смъртта на близък човек. Той може да е наш съпруг или съпруга, родител, брат, сестра или детето ни. Надявам се разговорът ни да ви бъде от полза. Нека сега да започнем с молитва. Господи, благодарим Ти, че ни обичаш. Моля Те, научи ни как да се справим с смъртта на близък човек. Благодарим Ти в името на Исус. Амин. Амин. Пастор Опренов, на всеки се случва да загуби любим човек, било то член от семейството ни или близък приятел. Всички сме се сблъсквали с скръбта. Нека започнем от нея. Какво представлява скръбта? Скръбта е дълбоко жалеене, мъка. Смъртта на любим човек носи чувство на празнота и на раздяла. Скръбта е свързана и с дълбоко разочарование, породено от съзнанието, че мечтите, очакванията, плановете ни с любимия ни човек никога няма да се сбъднат. Изпитваме силна емоционална болка, която засяга всичко, което правим. А има ли правилен или добър начин, по който да скърбим? Тъй като всеки човек скърби по различен начин, няма правилен или добър начин, по който да скърбим. Разбира се, има сходни преживявания или състояния при всички скърбящи, но най-добрият начин, по който можем да скърбим, е да бъдем себе си и да не се опитваме да подражаваме на някого. Ето някои предложения. Първо, много важно е да си позволим да скърбим и да имаме желание да преминем през този процес. Не трябва да се опитваме да потискаме скръбта и да й се съпротивляваме. Трябва да я оставим да се развие по естествения си път. Да се скърби е трудно, но най-добре е просто да позволим това да се случи. Второ, добре би било да познаваме себе си, да знаем какво ни притеснява, какво ни помага, какво ни насърчава, какво ни отнема спокойствието и какво ни носи мир, от какво се страхуваме или какво ни прави самотни и така нататък. Това ще ни помогне да разберем как по-добре да се справим с скръбта. Трето, би ни било от полза да се обърнем към Библията, Божието Слово. Има много стихове от писанията, които могат да ни насърчат, да ни дадат сила, да ни преведат през този процес на скръб. Библията ни дава много примери на хора, загубили свои близки. Можем да се получим от тях и тяхното упование на Бога в такива моменти. Някои от тези хора са Авраам, цар Давид, сестрите на възкръсналия по-късно Лазар и дори майката на самия Исус Христос. Четвърто, молитва. Молете се на всемогъщния Бог. Когато скърбите, можете да имате пълна увереност, че Бог е с нас в нашата болка. Той може да ни напътства и да ни помага. Той може да ни утеши, докато се молим. Да се молиш означава просто да разговаряш с Бог и да слушаш какво Той ти казва и върши в сърцето ти. Исус казва: елате при мен всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Кани ни лично да дойдем при Него и ни обещава, че ще ни утеши по начина, от който се нуждаем. Това звучи прекрасно, но ако човек не вярва в Бога и не очаква помощ от Него, или пък ако му е ядосан? Бог познава всеки човек. Познава сърцето му и знае какво има в него. Той не е изненадан от нашите чувства и мисли. Божието Слово ни казва: и космите на главата ви са дори преброени. Бог познава всяко връбче, което пада на земята. Мога да ви уверя, че има Бог на небето, който знае всичко за нас и ни обича с вечна обич. Божието Слово казва: Господ е близо до съкрушените по сърце и спасява сломените по дух. Той изцелява съкрушените по сърце и превързва раните им.
Псалом 34, Псалом 147. Ако сърцето ти е съкрушено или си сломен духом, Бог е близо до тебе. Той изцелява и превързва раните на съкрушените. Това включва и вас, и мен. А има ли определени стъпки, които биха ни помогнали да преминем през процеса на скръб? За съжаление, това е процес, в който няма 1, 2, 3 точка и готово. Скръбта е трудно преживяване, но пък е нещо автентично. За да се справим с нея, трябва да я преодолеем, а не да се опитваме да намерим начин да я заобиколим. Пак ще кажа, скръбта е нещо много индивидуално и всеки преминава през нея по свой собствен начин и със собствено темпо. Във всичко трябва да се движим със своя собствена скорост. Първо да приемем факта, че ще скърбим. Няма начин да го избегнем, колкото и болезнено и неудобно да е. Скръбта така или иначе ще дойде и ако и се съпротивляваме, само ще усложним нещата. Второ, да говорим с други хора за това как се чувстваме. Ще се изненадате до каква степен хората, които ви обичат, искат да разговаряте с тях за чувствата си. Да извадите болката си навън, да я изговорите, ще ви донесе облегчение и мир. Трето, разговаряйте със себе си. Това е начин да осмислите случващото се, да преработите и най-малките подробности. Може дори да си водите дневник или да опишете чувствата си. Мнозина намират това за полезно. Четвърто, четете Библията. Слушането на хвалебна музика или пеене е много полезно. Може да потърсите различни книги по този въпрос. Пето, обърнете внимание на някои съвсем практични неща. Погрижете се за себе си, пригответе си здравословна храна, поддържайте се в добра физическа форма. Използвайте своите способности и таланти, за да правите онова, което ви харесва. Шесто, говорете с Бога в молитва. Вече го казахме, но искам да го подчертая, защото това е най-важното нещо. Търсете утеха от Него. Седмо, не забравяйте, че сте способен в крайна сметка да преодолеете скръбта и да се приспособите към новата реалност. А когато скръбта ни е особено тежка, понякога ни се струва, че сме като в мъгла и не сме способни да мислим ясно. Колко време може да продължи това състояние и можем ли да направим нещо за него? Това състояние е нормално и може да продължи няколко дни, няколко седмици и дори няколко месеца. В първоначалния етап, който се нарича етап на отричане, умът и тялото ни не могат да възприемат и да осъзнаят шока и емоционалната болка. Те са под огромен стрес. Умът ни не е в състояние да приеме факта, че любимият ни човек е мъртъв. Мислите ни са объркани. Почти като в сън и, както казахте, в мъгла. Често скръбта затруднява концентрацията ни и ни пречи да се съсредоточим. Възможно е дори да се чувстваме изморени, физически и психически. Можем да започнем да забравяме дори най-простите неща. Но имайте предвид, че това е често срещано явление, което е нормално, когато сме в това състояние. А напълно ли отминава това състояние? Да, напълно. Ще дойде ден, в който мъглата ще се разсее до край. Трябва обаче да внимаваме, да не вземаме важни решения, докато сме в това състояние, за които по-късно да съжаляваме. Колкото и да ни е тежко, този период ще отмине. Понякога ни се струва обаче, че никога няма да можем да се върнем към нормалността, да се радваме, да се шегуваме отново и дори изпитваме вина да го правим. Не е ли така? Да, така е. Но не трябва да се чувстваме виновни да го правим. Бог ни е създал да се радваме и да се наслаждаваме на живота. Много хора се чувстват виновни да продължат да живеят нормално. Да вършат нещата, които са вършили преди, да ходят на работа, да се наслаждават на определени неща или да се забавляват след смъртта на любимия човек. Но животът трябва да продължи. Не можем да прекараме остатъка от него в тъга, отрицание и депресия. Ако любимият ви човек можеше да ви каже нещо в този момент, то би било точно това. Да продължите да живеете, да сбъднете мечтите си и да се радвате на успехите си. Със сигурност не би искал да прекарате живота си в празнота, тъга или разочарование. А как можем да си помогнем по пътя обратно към нормалността? Можем, например, да си поставяме цели. Цел за следващия ден, за следващата седмица, нещо, което да ни държи заети и да ни дава посока. Целите ни не трябва да са прекалено амбициозни, за да не се обезсърчим. Трябва целенасочено да се опитаме да гледаме на идните дни като на възможности за изцеление, а не като на източници на страх.
Да не спираме да се наслаждаваме на нещата, които са ни радвали преди смъртта на любимия човек. Да, ще идват празници, рождени дни, годишнини от смъртта. Ще трябва да се подготвим емоционално за тях. Можем да отбележим тези дни с специални моменти в памет на любимия човек, като го почетем по някакъв начин. Можем да дарим за благотворителна дейност или кампания в негова чест, да посадим храст или дърво, посветени на спомена за него, да сготвим нещо специално и да поканим приятели или семейството. Добре е да говорим за любимия човек, да споделяме спомени и весели, и тъжни. Това помага процеса на изцеление. Така постепенно ще дойде момент, когато отново ще се върнем към нормалността. Бог иска да имаме изобилен живот и да бъдем такива, каквито Той ни е направил. Исус казва: аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Това е Неговата цел за нас. Много хора, изгубили близък човек, твърдят, че понякога имат усещането, че той е до тях в стаята, в която са, в съня им. Дори го виждат някой. Реални ли са тези усещания или са халюцинации? Такъв тип преживявания не са никак необичайни. Въображението ни може да бъде много силен фактор, особено когато сме загубили любим човек. Тъй като този човек е бил важна част от живота ни, въображението ни може да предизвика усещането, че той реално присъства до нас. Някои хора смятат, че вероятно халюцинират или губят разсъдъка си. Усещанията са сходни, тъй като халюцинацията е виждане, възприятие за нещо, което не съществува. Може да се получи вследствие на определени лекарства, силен стрес или емоционално и физическо разстройство. Тя е породена отвътре, от нас самите, от нашите мисли и емоции. Виждаме и възприемаме нещо като реално, но всъщност то не съществува. Ако имаме подобни преживявания, чувстваме, виждаме или чуваме дори починал човек, това не означава непременно, че халюцинираме или че имаме психически проблем. Може да е резултат от физическото и емоционалното напрежение на скръбта, както и на силното желание починалият да присъства в настоящето. В моменти на силна скръб, въображението ни може да си играе с ума ни. Когато изгубим любим човек, често се чувстваме самотни, неразбрани от другите и се затваряме в себе си. Как можем да преодолеем очакването и желанието да бъдем разбрани? Трудно е за другите хора да разберат напълно през какво преминаваме. Всеки човек скърби по различен начин. Не само защото е различен, но и поради специалната и уникална връзка, която е имал с любимия си човек. Никой друг не е преживял тази връзка по начина, по който е преживял самия той. И никой друг не може да разбере напълно през какво преминава човекът, който скърби, освен самият човек. Затова не трябва да очакваме да бъдем напълно разбрани от другите. Те могат да ни изслушат, да ни дадат едно рамо, на което да поплачем, да ни прегърнат или да подържат ръката ни, но не трябва да изискваме от тях да разберат напълно как се чувстваме. Въпреки че никой друг не би могъл да разбере напълно болката ни, трябва да сме благодарни, че има хора, които ги е грижа за нас. И трябва да приемем начина, по който те изразяват любовта си. И нека не забравяме, че Бог единствен е този, който може да ни разбере напълно, защото Той единствен познава чувствата и мислите ни до край. Познава същността ни, като никой друг. Но понякога в скръбта си можем да сме му ядосани, че е допуснал това да се случи. Да се чувстваме сякаш ни е предал и не искаме да отидем при него. Това също не е нещо необичайно. Хората изпитват гняв спрямо Бог, защото смятат, че Той би могъл да предотврати смъртта на любимия им човек. Та нали е всемогъщ? Може да си мислим, след като не ми помогна тогава, как да му се доверя, че ще ми помогне сега? Колкото повече задълбаваме в тази посока, толкова по-черни ще стават и мислите ни. И в един момент няма да виждаме нищо друго, освен безнадежност. Много хора са се сблъсквали с този проблем. Смъртта, особено когато е неочаквана или ненавременна, предизвиква всякакви съмнения, неотговорени въпроси, гняв, тъга, отчаяние. Ако изпитваме гняв спрямо Бога, че е допуснал това да се случи, Той вече го знае и ни разбира. Нека не се опитваме да го крием, защото Бог знае и най-дълбоките ни мисли. Най-добре е да отидем при Него, да излеем чувствата си, да дори и гнева си. Той може да го понесе. Ако изповядаме негативните си чувства и болка, Той е готов да отговори с разбиране, с прошка и любов и да ни обгърне с присъствието си. Има ли още нещо, което бихте искали да споделите с нашите зрители относно как да се справят с загубата на любим човек? Казахме доста неща, но
Ще се опитам да обобща. Първо, бъдете търпеливи към себе си. Процесът на скръб отнема време. Няма да стане за една нощ, нито за една седмица. После, имайте увереност, че силната скръб, която изпитвате, няма да продължи до края на живота ви. Въпреки че любимият човек винаги ще ви липсва, с течение на времето, болката ще затихне. Болезнените чувства постепенно ще намалеят, но трябва да оставите процесът на скръб да следва собствения си курс. Чували сте да казват, че времето лекува. Не е съвсем вярно. Времето ще ви даде възможност да се учите от болката и раните и да отидете при Бог, който е състрадателният баща. Трето, осъзнайте, че сте ценни, тъй като сте част от Божието творение. Той ви е създал и ви е дал стойност. Вие сте ценни за Него. Бог иска най-доброто за вас. Иска да живеете с цел и посока, с радост и наслада от живота. И накрая, дайте болката си на Бога. Това е най-доброто, което може да направите за себе си. Предайте му я така, сякаш му прехвърляте тежък товар. И той обещал да го поеме и да облегчи бремето ви. Благодаря ви, пастор Опренов, за тези ценни съвети. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас и този път. Очаквайте и следващите ни епизоди, в които ще продължим да разглеждаме и други важни житейски теми. Това е поредицата "Въпроси за живота", която се излъчва благодарение на служение Христос за света и Студио 865.